Какво става, пичове? Ние сме овци на Бобри. И днеска ще правим едно Q&A Видео. видео, да. Така, Мими, започвай. Така, първият ни отговор, реално, що не снимахме толкова. В смисъл бяхме на И море, бях... затова отсъствахме към Да. 2 седмици, мисля, че беше. Спаднах. И общо взето и тримата се препокривахме, нали? И нямаше кой да снима реално. Но Да. сега се връщаме с още повече идеи. Мими, втори въпрос. Нали уж сме с 6 човека и как така никой не е имал как да снима? Станаха ни работи. Така, Скандали. Ванката, Деянов, който не го знаем на видео, ще става. So, той не знам поради каква причина, но се отказва да снима. В смисъл нямахме никакъв контакт с него няколко дена, даже повече от няколко дена, вече към 2 седмици. Абе как заминахме на море, не сме го чували, честно да кажа. И той вече не е част от канала, единодушно решихме да го премахнем. И да, но имаме нови попълнения, които ще ви покажем, че се представят в следващото видео. Рано те и старите не са се представили, така че тях ще представим. Абе, очаквайте нови попълнения скоро. Други. Също така на 30 абоната очаквайте първия ни влог, Точно. който Мими разкажи какво ще правим. Да, първия влог, това ще е футболно предизвикателство. Нали беше така? Като ще участваме всичките, да. Да, ще участваме. Абсолютно всеки. Да. Мисля, че пак се падаме 5 или 6 човека. Не знам, не съм броя. 6. 6. И от днеска, нали, т.е. това видео кога ще излезе? Днес. Добре. Почваме по-сериозно да качваме видеа. Да, имаме Като цяло, това всеки ден. видео, има още Абсолютно едно всеки ден видео. очаквайте. Има още едно Да. видео за обработка освен това и ще направим още едно видео. Вече като нямаме видеа, ще ви предупреждаваме преди това в... Не съм сигурен как се каже. Общности ми да. Да, същото. На постове, а и... Също така, ако искате му да влезнете в нашия Discord сервер и да ни последвате в Twitch канала, линкове ще има долу в описанието. Там аз и Васил стримваме. Те да сме редовни. Аз за 8 път падна. Да. Разкажи дали ще имаме Instagram. Да, скоро ще канал. имаме Instagram, TikTok, такива платформи. Там ще качваме постове такива неща. TikTok ще има малко смисъл видеа. Да се рекламираме. Най-забавните моменти от видеото. Да, Ще е в и TikTok. такива неща. Ало. И реално, да. Това е от клипа. То някакво повече се каже. Леко кратък клип, ама трябваше да ви съобщим за всичко, което е случило. Да, Като цяло и... абонирайте се за нас, лайквайте ни, шервайте видеото и до следващия път. Адиос!